Към друга важна тема от днешния ден. Зимата наистина се възвърна. Възвърна се в части от България с пълната си сила. Проходите Петрохан и Троян Кърнаре са затворени. Сега от Петрохан включваме нашата колега Рени Христова. Здравей, Рени, разкажи ни каква е обстановката при теб в момента. Здравейте! Проходът Петрохан, да, остава затворен, защото по пътното платно има страшно много дървета. Те се отстраняват и в момента. Само мога да ви кажа какъв ресурс е впрегнат тук за почистване на пътното платно. 42 души с 8 резачки и 9 буса. Снегопочистващата техника е от 7 комбинирани машини. Тоест, това са машини с гребла и опесъчители. Има също така 3 багера и 3 бордови камиона за извозване на вече отрязаните трупи. Ситуацията тук беше много сложна през целия ден вчера заради много закъсали автомобили, които създаваха на моменти просто невъзможност да се преминава по пътното платно, но по-късно ситуацията стана и опасна, тъй като дърветата много често започнаха да паднат заради натрупания се сняг. Сега какво се случва? Нагоре казахте, че е много страшно. С нас е инженер Ивайло Спасов, той е директор на областно пътно управление. Казвате, че нагоре е още по-сериозно. Да, вчера след 14 часа затворихме прохода, тъй като започнаха да падат множество дървета. Буквално всяка минута падаха големи буки и положението стана много критично. Към 10 часа вечерта спряхме почистването на падналите дървета, тъй като стана опасно за почистващите екипи и аварийните екипи, включително на фирмата и гражданска защита. Така че в 10 часа приключихме с почистването. Днес след разсъмване 7-7.30 с упоменатите от вас хора, техника, значи това са 42 човека, около 20 машини, 8 резачки, 4 човека с резачки на горското и 2 екипа на гражданска защита. Започнахме почистването. Значи вие виждате, тук сме на около 7 км под върха. Екипите, които пробиват, са на около 4 км достигнали под върха. В същото време, след екипите, които почистват дърветата, се почиства и пътя от натрупалия сняг. Не можем да се ангажираме със срокове, доколкото разбрах. Със срок не мога да се ангажирам, тъй като дори да отвориме пътя и да го почистиме, трябва да видиме, да се увериме, че няма да продължи падането на дърветата. Да, хубавата новина поне е, че спря да вали, така че ситуацията може би наистина ще се нормализира в възможно най-кратки срокове. Колеги, това е от Петрохан. Благодаря ти много за това пряко включване, Рени Христова, за обстановката в Петрохан. Очаквайте, разбира се, повече в обедната новинарска емисия на BTV. Не тръгвайте с летни гуми към планинските проходи. Вали сняг, както видяхте от нашите кадри. Това съветват от Агенция Пътна инфраструктура.